Ще дойде Видов ден. Мои стихове. В главата ми звучат акорди непознати и мислите ми бягат по пътища познати. Едно и също мисля и боря се до кръв, но вече май ми писна да ми поставя стръв. Едни и същи гонят моята съдба и сами приписват се на Господа права. Само Господ съди. Как не го разбраха? Съдници ми се пишат вчера, сега и бяха злоба, отмъщения, мъс и зави, смърт. Сея днес и дни на дявола слуги. Болести, забвения, болка, отвращение. Сея днес и дни спасители били. Потягам към небето своята ръка, да хвана облак. Искам и да полетя. Трудно ще е птица да стана в този живот. Макар че съм умница, добра и полиглот. Роса лице ми мие, пригърнала тревата. Сокол в небе си вие, виждам му крилата. Дай ми, подари ми, едно поне на мен. Искам в небесата да срещна своя ден. Не може, тъй не бива. Стой си в гората, мястото си знайте вие сечивата. Труди се, не лоптай, обичай и мечтай. Само така горката ще си спасиш душата. Кой ми ги говори, врели ни кипели? Души бедни, болни, пишат се за смели. Не искам и не мога долу да лежа. Каквото и да става, аз ще полетя. Днес си обещавам, не мога да забравям гаврата с мен. Ще дойде Видов ден.